Значи, че в момента лиценз няма и няма да даде. В момента комисията ще обсъди своите впечатления, своите бележки, своите констатации и ще вземе решение в най-близко бъдеще. Значи най-близко бъдеще, защото матча трябва да е ясно 70, не знам дали знаете наредбата. 72 часа преди матча. Знам наредбата. Няма време за кога да мислите. Има време да Колко? мисли. Има достатъчно време да се мисли. До колко достатъчно часа? много мачове ще се играят в Перник на този стадион. Не се притеснявайте. Мачове тук ще има. Аз се надявам, вие сте Ще реши комисията и ще бъде информирано ръководството. Кога, господин Попов? Достатъчно време има. Мисля, че въпроса го изчерпахме. Не, вие сега се... Моля? Час и половина време. Много време е това. До 2 часа сега е 12:39, правим това интервю. Не се притеснявайте. Просто не се притеснявайте. Добре, защо не казвам? Нека да приключим с този. Решението е... Не искам да се измъкна. Не искам да се измъкна. Има още работа, която трябва да се свърши. Сигурно, те дори ръководство и... Ако работата не бъде свършена, естествено, че стадион няма да получи лиценз. Лично аз се надявам, че работата ще бъде свършена. Колко часа трябва да бъде свършена работа? Хората, които работят, знаят много добре. Надявам се... Господин Попов, държите се, меко казвам, не знам как да ви кажа какво вие държавате в момента. Мога да ви направя, като журналист мога всичко да ви направя. Ето, питам ви, лиценз до 2 часа... Лиценз тази комисия не дава. Ако говорим за наредбата, лиценз го дава изпълкома. Много добре си спомняте. Мача къде ще се играе според? Вие затова сте тук. Като се произнесе изпълкома, решението ще бъде информирано. Когато му дойде време. Това значи мача, че остава в Кюстендил, нали? Само това искам да питам. Мача има програма. Има програма. Вижте сега, минете и вие и го вижте. Нуждае се от допълнителни строителни работи. Допълнително строителни работи трябва да се свършат. След като ако не се свършат, няма да се играе. Кажете мача за другите на тия налагате! Шеста ли ще падаме да го пробуваме? Шеста ли ще падаме сега? Шеста ли месеци след това игра мача с Черноморец. Така ли беше? Не става! Какво конкретно трябва да се довърши? Това. Да, точно сега при инспекцията това им се казва. Трябва да се направи помещението за феновете, трябва да се направи залата за първа помощ, трябва да се направи горе, да се довърши помещението за пресконференциите, трябва да се довърши техническия център, да се тества системата, която ще работи с видеонаблюдението. Всички тези неща трябва да се свършат. Без тези неща просто няма как да се играе. На Локо София на стадион ви дам първи пример. Пресконференцията се прави на пистата по абсурден начин. Какъв довод абсурден давате за пресконференция сега тук? Обясних няколко неща, едното, които е залата за пресконференции. Обясних ли за системата? За някой може, за други не. Всички е еднакво. Поне ще получи ли лиценз стадиона да може отбора да изиграе матча за купата с Черноморе тук? Надявам се от тогава всичко да е свършено. Нищо да отложиме матча, бе. Надявам се. Ще го отложим. Ето така да се отлага мачове, да се разбиват програмата, да се развива първенството. Не е ли свършил? Не. Какво ще има да се прави? Не знам сега, имаме среща с общината, нека това ще... Има ли вариант да дадете лиценз? Не мога да коментирам.
А топката не е ли успокоена в момента? Ние не мога да кажем. Защо ми казваш да успокоим? Аз те моля като човек да спреш за една минута. Казва, че отиваме в момента да се прибираме.